Здравейте в тренировка номер 5. След като активирахме основните мускулни групи, днес ще направим тренировка за цяло тяло, за да ги интегрираме да работят като една система. Това подобрява кръвообращението, лимфния поток и координацията и същевременно ни дава тонус, подобрява стойката и изгражда стабилност. Няма да ни трябва оборудване, а структурата остава същата и предлагам да започваме с загрявката. Заставаме стабилно на двата крака и кръгчета с главата в едната посока. 1, 2, 3, 4 и 5. Сменяме в другата посока. И 1, 2, 3, 4, 5. Продължаваме с рамената. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ръцете отстрани догоре. Вдишвам и издишвам. 1, 2, 3, 4 и последно 5. Хващаме ръцете пред гърдите и усукваме тялото ляво и дясно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Продължаваме с навеждания в страни. Сменяме ляво и дясно. 10 повторения. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Продължаваме с кръгчета, с глезените. Вдигаме петата и кръг с единия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме с другия крак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поставяме длани върху колената и кръгчета с двата крака. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сменяме в другата посока. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Поставяме ръцете на кръста и започваме кръгове за тазобедрените стави. Вдигаме, описваме кръг с единия крак, стъпка в страни и сменяме с другия. Вдигам, описвам кръг и ляво и дясно. 10 повторения. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Прекрасно, подгответе се, аз пускам таймер. И така, за първото упражнение отваряме крак, вдигаме едновременно с това ръката високо и навеждаме в страни, връщаме в изходно положение и сменяме на другата страна. Изпълняваме в темпо, което ни е удобно.
Следващото упражнение са вдигане на високи колена. Сменяме ляв с десен крак, като едновременно ще включим и ръце. Ръцете са вдигнати високо, вдигаме крак и сваляме лакти надолу. Държим гърбът изправен. Следващото упражнение са клекове, като ще включим и ръце едновременно. При слизането вдигаме ръцете до нивото на рамената и връщаме. За следващото упражнение хващаме ръцете заедно пред гърдите. Започваме да вдигаме и до зад глава и връщаме. Държим гърбът изправен, гърдите са рамената са силно натиснати надолу. И отваряме хубаво гръдния кош. Прекрасно. За следващото упражнение заемаме стабилна позиция. Краката може да са леко присвити, така че да се чувствате стабилни, и започваме с ръцете, като едновременно с това леко усукваме и тялото. Напред. Енергично. Прекрасно. Следващото упражнение е малко по-сложно. Отваряме единия крак назад. Опорният е леко сгънат. Двете ръце са вдигнати по диагонал над главата. Събираме коляното с ръцете, като запазваме позицията на опорния крак. И изпълняваме енергично. Държим гърбът изправен. И естествено поддържайте темпо, което ви е удобно.
Изпълняваме същото на другата страна с другия крак. Прекрасно! За следващото упражнение поставяме едната ръка зад главата и започваме навеждания в страни, като активираме страничните мускули на тялото. Държим тази ръка близо до кръка и навеждането е точно в страни. Прекрасно, сменяме същото на другата страна. Навеждането е точно в страни. За следващото упражнение ще ни трябва стена, затова отидете до най-близката стена. Подпираме гърба, като сгъваме краката на 90 градуса. Все едно сме седнали на стол. Но наистина се стремим краката да са на 90 градуса и просто задържаме това положение за 45 секунди. Ако се уморим или започнат да ни треперят краката, разбира се, спираме и преди това. Дишаме равномерно. И още 10 секунди. Разбира се, някой от вас, ако иска, може да постои още малко. Прекрасно! Нека да разтегнем малко мускулите, така че да отпуснем тялото. Хващаме единия крак. Да разтегнем четириглавия мускул на бедрото отпред. Задържаме, вдишвам, издишвам. Хубаво вдишваме през носа, издишваме през устата. Сменяме на другата страна. Отваряме краката малко по-широко, навеждаме напред. Толкова колкото са ни възможностите в момента.
Изнасяме тялото към единия крак. И към другия крак. Връщаме в център и издигаме. Бавничко. Събираме краката, едната ръка е пред тялото. Хващаме с другата. И вдишвам, издишвам. Още веднъж. И последно сменяме зад главата. Сменяме с другата ръка на другата страна. Задържаме, вдишвам, издишвам. И сменяме. Отваряме двете ръце. Леко в страни, дланите сочат напред и усукваме тялото ляво и дясно. 10 повторения. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. С това и тази тренировка завърши. Очаквам ви в следващата.